Сте провели, че студент... Кажете го сега и пред нас и че вашите студенти ще бъдат ощетени. Искате да го повторя? Да, моля ви. Не можем в залата да го запишем. Не можем в залата да го запишем. 42 години имам стаж като преподавател. Около 15 000 изпита. И процедури. И нито един път не съм си позволил да поискам подкуп. По никакъв начин. Даже и с намеци. В съдебната зала се прекръстите, т.е. Да, прекръстих се, ето и сега ще се прекръста. Защо тогава според вас идва това обвинение? Вашите адвокати казват за порочни практики в университета, назначаване на рода. Имате ли такива съмнения? Готов съм за изявление, но на по-късен етап. Как си обяснявате този случай? Някаква кампания срещу вас лично ли е? Вероятно, но нямам достатъчно твърди доказателства, за да говоря по това. Само секунда. Казвате, че потърпевши ще бъдат вашите студенти, ако ви отстранят. Защо? Аз го мисля, че го обясних с едно. Кажете и пред медиите, да. Пак същото ще трябва да повторя. Повторете го. Вижте, когато се чете една учебна дисциплина, нали, всеки преподавател си има стил, има си начин. Вие предполагам, че сте били студенти някои от вас, нали? Едно е да ви чете професора Хикс, друго е да ви чете професора Y. Нали, Хикс набляга на едни неща, други считат, че са маловажни, Y обратно, нали? И това ще доведе до затруднения, нали? Защото те цял семестър са се готвили при мен, сега ще трябва да ги изпита друг. И това ще им не че някакви субективни трудности, ще има просто смяната на преподавател в хода на учебния процес никога не е препоръчителна мярка в образованието. Тя се прави в крайни случаи. Има ли сме случаи? Аз съм бил 26 години ръководител на тази катедра. Представете ли си? Това е 4 век. Остават ви броени... Само една секунда. Имали сме много и най-разнообразни случаи. На починали преподаватели, на напуснали. Имаше случай един колега, нали, Бог да го прости, се спомина, пък нямаше кой да му внесе оценките. Нали. Аз се нагърбих. Защото бех ръководител. Нали? Ръководител винаги носи някаква отговорност. И мисля, че съм достатъчно отговорен човек. След 42 години на пост, няколко месеца преди така заслуженото ви оттегляне, откъде дойде това петно според вас? Все още не мога да преценя, но ако нали, имам достатъчно факти, на определен етап аз сам ще излеза и ще кажа. Имам вече покана от няколко телевизии, така че... Конкретният студент Боян Атанасов, познавате ли го? Какво да ви кажа? При положение, че изпитвам по 400 души на година, мога ли да го познавам? Даже сега да дойде при мен, пак няма да го позная. Да го наредите в една редичка с останалите, да му направите очна ставка, трудно ще го различа. Понеже те са много студентите. Няма как. И само към адвоката ви известно, че самият студент се е самопредложил, доколкото има. Не е така. Той цялата работа състои следното. Както каза колегата Давчев. Значи това е един студент, който малко или много трудно се взима всякакъв вид изпити. Той е решил, това той твърди, аз не твърда това, че е търсил начин да си купи не само изпита неговия, този изпит, но да си купи едва ли не дипломата. Нали? Но повече не мога да влеза в същината, защото представлява следствена тайна. Утре ще кажат, вие разпространявате това. Ето, затова исках да ви обърна внимание на един факт. А вие, като журналисти, изследвайте го този факт. Значи на 15-ти ми се съобщава, че се извършват неотложни следствени действия в кабинета на професор Василев. Отивам там. Кого заварвам? Познайте от 3 пъти. Когато е следствена тайна, ще ви го подскаже. Господари на ефира. Гостомир Велков. С камерата, с всичко. Викам, бре, той човек има не агентура, има кристална топка. Гледа в топката и познава. Викам, добре. След това, чета в новините на една много известна медия. Това, че в 16 часа в новините се съобщава, че по отношение на професор Василев ще бъде взета еди каква си мярка. Значи нито аз, нито колегата Давчев го знаем. Нали? Изведнъж, 3 часа по-късно,
по отношение на него се взима тая мярка. Прокуратурата твърди, че разполага с доказателство, че въпросният студент не се е явил на изпита, е получил тройка и професор е влизал в системата. Вие опровергавате. На база на какво? Ами, много простичко. Да влезете в електронния регистр. Не говоря какво има в следствието. Оставете го в следствието. Влезте в електронния регистр на УХТ-то и ще видите срещу името на това лице има ли нанесени оценки. И влизано ли е същия ден? И влизано ли е същия ден. А има ли... Защо прокуратурата твърдат тогава... Ама не, този въпрос не е към мен. Нали, този въпрос не може да го зададете на мен. Питайте прокуратурата защо го прави това.